Green one. Red one. Green one. Red one. Green one. Nu vrei să pui zborele să mă vezi? Тук магически друг пъти. Ама само до камерата. Ще покажа сега как да го правим. И тогава спирай да. И тогава... Да. И какво Няма ли определено време? Да, има. Ама те са по-трудни. Като сте 30. И как да задавам жо? Ами който няма връзки. Ами който няма връзки. Той не! Ей, тъй. Ама аз нямам връзки. Той аз нямам връзки. И аз нямам връзки. Ама ти ми се отцапа. Не тъй. Може и това да обърнеш. Ти не мога да трябва. Хайде, виж как. И така. И го хвърляй. Браво. Не. То май липса. Може. Случайно това. Ти обръщал ли си ги? Да. Ма кога е наша ред? Ти ще ме победят. Към камъка. Тя си ти давай. Але ние тук ще ги чекаме 5 века. Ние леко трябва да ме Сега какво трябва да правиш? Аз няма да знам. Чакай. Гледала ли си филма? Аз не знам. Гледала съм. Тя ги гледала. Добре. Да, знаеш какво? Колко имаме време? Искаш ли аз Дръжай тук просто. Натискай, аз ще отивам. Нали можеш така? Да. Тя да държа за минута. Път да Да. Имате минута и половина. Добре, ние аз съм да го опаткахме тук. С другите, защото... Виж, имаме! Развържете са! Искат играта да продължи! Мамата си е зон 4! Бързаме! Всички други! Давайте! Не, Име! Давай така! Прието! Име, да! Рогоре! Тук ме си... 3! Давай, бе! Не 4! 3! Иде, махни си ръцете! Джитка... Отиде последна. Джитка е елиминирана. Вие всички прието. Мога ли да се завърши? Вече стъклата са защупили от толкова чакат. Дай другата да стегне. Дай! Тук е станал само работи. Готова? Иве, това или това? Това или това? Да, това или това? Е, това. Прието. Миме скачим на това. Ние сме зигзаг. Миме скачим. Къде? Тук бе. Тук? Да. Миме. Там. И прието и за двете. А сега финалната игра. Не мога тук да се починам. Оп, Пятър, откъде тук? Оп. Я вижте, при вас ли идва голямото? Хайде, тук станаха работи. Падайте!
че сме дете, не трябваше да падаш. Наградата за победителя. 4505 лева. Благодаря. Уху! Браво! Пази си ги за почивка на хавайте. Или да изкачиш Хималайка. Ако искате още такива видеа, ама с повече хора, се абонирайте. Ехе!